това видео ще видите как аз и още 3 пишман майстори Кой се сме? Той даже книжка няма. Очите, бе, плахни очите, бе. се опитваме да стигнем до най-мащабния кар мийт в Пловдив, на който аз съм ходил. Но няма как да отидем там без да подобрим колата дори малко. Затова точно 30 минути преди да стигнем до мястото, сложихме лифт на аудито и потеглихме към събитието. Съответно, поради прекаленото много хора, не успяхме да се задържим много дълго, но имахме план за действие и на следващия ден сложихме още един лифт на колата на един от тримата пишман майстори и взехме нещо, което много скоро ще промени още повече визията на колата ни. Приятно гледане! Така, какво става? Днеска имаме план. И този план е до 8 часа, в момента е към 7:10. Има някакъв All Teams Together, аз честно казвам не знам какво е това, в Пловдив. Кармейт ще ходим на Марица. Днеска плана е, ако има как да ви покажа. Ето тук отгоре имаше спойлер, но той Коля донесе някакво друго двойно лепещо и съответно не станаха нещата. Днеска реално се опитах да го махна и буквално излезна веднага без никакви усилия. Така както ви казах, без никакви усилия излезна и какъв план в момента. Отиваме към Практикер да вземем ново двойно лепещо и ще вземем спирт, нощчета и ще ги взема, защото ще да не, хубаво е да ги има. Ще вземем кърпичка, ще вземем спирта, да мога да изчистим и най-важното, ще вземем спойлера. И ще стане нещо ето такова, като понеже вчера не успяхме да го залепим, ще трябва първо да го изчистим с кърпичката. Пред Практикер ще залепим спойлера, възможно по най-бързия начин и отиваме директно към това от Teams Together, ще видим, ще ви го покажа. И така, сега нека да тръгваме натам, защото няма никакво време, 9:20 вече. Между другото, това, че пилка колата при запалване, до някъде ме кефи, докато не затвориш вратата. Разбира се, имаме сервис дил, което реално утре отиваме да оправяме колата и реално вече мога да тръгваме, понеже няма абсолютно никакво време. И щях да забравя нещо много важно. Именно спойлера отвънка. Какво щяхме да го правим, не знам. Както виждаш, тук е пълно с бокуци, даже и тия работи не съм сложил откакто слагахме фолиото. Ще гледаме да не караме много бързичко, да не щупим случайно спойлера. И разбира се, вие не виждате нищо. Сега след като махнахме стъкавицата, мога да ме видите. Оп. Хлорич. Та мога да тръгваме вече. След като ни свърши място на телефона, трябваше да изтрим цялата една фотосесия от бранда. Важното е, че в момента взехме двойното лепещо. Надявам се да свърши работа, пише, че е до 13 кг. Е, сяка до другите. Ето го между другото. Ей, там долу свети синьо в краката. Много яко, много яко. Оп! Я покажи как свети синьо в краката. Трак. Опа! Водичката сега няма да е. Айде сега водичката. Това твоята водичка ли е, бе? Що си оставиш бокуците там, е? Го лип. Цак. Брат, бива го. Оп, обаче отдалеч каква стойка има двете, Го вече липчето. Бетон няма мърдане. Тук малко съм го понадрал обаче. Ко правиш, бе? Ко било? Оха. Още с идването разбрахме колко много хора имаше вътре в паркинга и просто като най-големите пичове направихме едно кръгче и си излезнахме да търсим място къде да паркираме. Глей. И това е края на паркинга, човек. Просто няма къде да се отиде. Поне хората, които бяха дошли малко по-рано от нас, пораздаваха малко газ на колите си и удариха няколко прекъсача. Да. Другия вариант е да ходим някъде другаде, ще видим сега какво ще правим, къде ще паркираме, какво ще стане, не знам. Сега ще разберем. В момента съм някъде отзад в някакви задни улички, това е тук булевард Марица отпред. Просто е скандално колко много хора имаше. Сега ги чакаме другите глупаци да дойдат. Имаме една S3 или A3, не съм сигурен точно какво ще дойде. Чакай, само секунда. Много е важно да ви се извиня, как на някои места качеството на видеото не е най-доброто, особено когато е малко по-тъмно. Но аз знам, че вие ще ми простите и ако искате да ми помогнете да се развивам, ще се радвам ако оставите едно харесване на видеото и се абонирате за моят канал. А сега нека да гледаме. Чакаме цетката, те ще дойдат и тук да спрете и тук някъде до мене. И оттам нататък ще видим дали ще дойдат, какво ще стане, какво ще правим, не е ясно. Но ако отидем там, ще ви снимам някакви работи, ако не, просто по принцип трябва да затъмнявам
предните два джама. Тук даже съм махнал и корите, ако мога да видите, чай да ви светна. Махнал съм ви тия работи, трябва да махам корите. Та, ако не стане работата, ако не мога да направим нищо, просто ще ви покажа как правим корите. Така че буквално ще разберете в следващите кадри какво се случи, защото даже и аз не знам какво ще се случи. Ето тук просто решихме да отчетем някаква активност и да пуснем някоя история в Инстаграм. Така, за да има. Ма чакай, чакай, аз ще пусна само късите, ако ще такова. Да мога да се виждат само тия работи. Чакай, и трябва да загасим това. Сега какво се вижда? Нищо. Сега? Долните светят ли? Не. Това е стойката. Чай, чой не дебелия ми звъниш. Ще му затворя. Стойка има две тя. Его фотографа. Какво снимаш ти нищо не снимаш, бе? Ти ще избърши Оле. Това е тази мръсна камера, бе. Тя е моята майма. Чай малко, чай само колко си. Много са далече една от друга, бе. Добре, направи ги една в друга, бе. Да се допира даже. Да. И какво ще покажеш? Сега какво ще ги доближавате ли? Ето е една от снимките, които направихме и след това качихме в Инстаграм, където може да ме последвате за подобен тип съдържание. След това дойде и следващия ден, в който именно беше времето да направим един код старт на аудиото и да го чуем как звучи. Както забелязахте, се опитах да унищожа колата, но тя не се подаде толкова лесно и от толкова много напрежение и самите микрофони умряха и отказаха да работят. Така че нека се прехвърлим направо на следващия момент. И какво виждаме там? Чакай да фокусира. Колко педали? 3 педали и една кола. Какво прави тия педали? Липа ли ще слагаме, бе? За Бога, бе. За Бога, да. Сега с къде да спра, бе, още? Няма къде. Чакай, бе. Що не му направихте малко спирит, що не му сложихте, бе? На кой, бе? То това е чисто, бе. Добре, ама виж там как такова. Чакай. Защото, брат, Ето. има такова. То ще слегнат част. Какво ще кажеш? Да. Така. Не. Така. Ще едитваш от влога. Да, арбитър. Ти с колата, бе? Що не си с колата? Нали имаше една така подобна на тая? Що не си с колата? Между другото, виж. Падна. Или не мога преценя дали падна, или го забравих на едно място в трака. Виж какво стана? Май съм го забравил. Какво стана? Така. Моето е малко по-високо, Така. вече има лепен към моят шофьор. Така. На това виждаш ли някъде? Виж го, кой ще сме? Той даже книжка няма. Той книжка няма, бе. Няма по... Плакни очите, бе! Плакни очите, бе! Той книжка няма, бе. Бат, и тук има стикер, обаче е черен, не мога го видиш. Нещо, верно. И на другите джамове има, да. Гледай. Разбрах. Правено от кой? Правено от мен. Държи, бе, как е? Не дей го напъва. Така. Между другото, лайсната, черна. Другата лайсна, няма я. Как се слага в... Или би ми обяснил? Не, за първи път съм. Знам, в смисъл предния не стана, очевидно. Значи, брат, аз да ти обясня как се слага. Значи, разглобия са багажник. Така. И тук има и видейки, брат. Тук трябва... Я покажи видик. Тук трябва да влезнат видейки. Бетон. Хубава работа. Колата я дигаш от липа. Да. И аз така разправям на бащата как мога да дигне липа от колата и той взе, че дигна липа и колата остана на земята. И се наложи да купим по-снотикс. Да. Бат, това беше Биляни Шкант. Брат, това беше Биляни Шкант. Да и така пират на цеми. Тук нещо... Не. Влади, те ще гледаме къщи. Това ще го правим други епизод. На батерията на телефона, но трябва да покажем как се слага липа, брат. Вай, какъв звяр стана. Значи липа не колата. И този лип много добър, този обаче е още по-добър.
Защо да не стане? Ще стане, ма някой да му помогне. Само внимай, защото това наистина е много смешно. Двама идиота в натуралния им хабитат. Това направо. Ако мислиш, че така трябва да седи. Тук мърда. Що мърда там? Възможно ли е да не мога фани? Не е възможно. Вече ми падне батерията всеки момент. Сигурно си снимаш сам, бе. Не, между другото, не. Вас нямаме, снимам майсторлъка. Дай. Лепчето на 0,5? Не, на 1. О, това е много яко е. Виж какво пише, гледай. C63. Между другото. Лип Г. Лип Г. Между другото, какво добре стана. Бат, най-якото между тази кола и тая е, че той има от двете страни. Аз имам само от едната. Бат, верно вади много по-голяма стойка, така стига. Знаеш кога е другата разлика? Че не си изгубил едното на спуха. Май, бат, не е толкова зле. Давай, въобще. В смисъл... Малко ще го... Бат, да, този телефон е много хубав, е. Много снима. Бат, Кога даваш кара? стават ли снимките ми така? Уж. Я да видим, Я да видим сторито, покажи сторито. Опа! Или това стори, или това Опа, стори. това е по-добро, това е Това е по-добро. по-добро. Това е по-добро. Сега, ако ма копирайтнат за музиката, ти си виновен. И музиката... Това си е, то дебеля, бе. Той не е даже толкова дебел, бе. Да, даже не е толкова дебеля. Виж го прав пиданка, виж го колко е хубав. Тихо да ни чуе, бе. Какъв е хубавец. Тихо да ни чуеш, ще помниш, че го харесва. Брат, така повече ли те кефи? Или... Е така. Уф. Я дай пак. Опа, Ланка. Оп, след и чека, това не е хубаво. Опа. Ще моята навигация е по-голяма, бе, да. Верно ли е? Между другото, да. Тя верно е малко мъничка тя. Имам чувство, че е леко е така. Извинявайте, вие ли духате за без пари? Документи за проверка. Така. Бат, Коланчето? Що не е сложно? То има, ма ти. Взимай пример. Това що не е тройка на. ай сега, бе, махайчикът за тройка нафта, бе, брат. Тройка се караш по-малко. Между другото. Обърни, не изчакай. Мой чумчета, дизел само дънки. Хубаво, брат. Така. Така, Това е истината, брат. Това е истината. Ще ги дръпнеш, ще дръпнеш от тях. Да. Ай, я го дай това, дай. Това не ми така пич. Казваме да му сложи, Ай, хубаво е. Ай, ходи си, тръгвай си. Бах ти гея майна. Виж го дебеля, мали. След като разбрахме, че бокснала са се преместили, взехме една много важна пратка, която ще ни е от полза именно за следващото видео. 4, 6, 2. Enter. Оп. Я видим дали ще станат, аз даже не знам дали ще станат, трябва да станат. И бат, добре са, какво? Бат, това между другото ще направи колата много добре, ако смене и другата решетка. Не. Бат, много добре ще стане, я го дръж някакси. Да видим от страни как изглежда. Опа, какво правиш да тренеш? Бат, много добре ще седи, какво? Така, както видяхме, сложихме липа на цетката, между другото стана много добре. И има още бая работи да правим по тази кола. Само искам набързо да ви покажа нещо, което много ме дразни и не знам дали е при всички американски коли, които идват в Европа, но тази американска единица направо ме подлодява. Виждате в момента, освен че свети чека и другото, това е защото колата е само на контакт.
Ето тук може да видите ето тази грешка тук по средата. Тя свети защото когато една кола влиза от Америка, в Америка, доколкото аз съм запознат, сега поправете ме в коментарите ако греша, те там са с червени стопове и когато дойде тук, кружките си сменят на жълти, както е стандартно за Европейския съюз и съответно дава ето тази грешка тук, която реално единственият начин, по който аз знам, че мога да се оправи, е ако се взема нови европейски фарове. Което, разбирате ли, малко така ще излезе малко солено. И за една грешка, която даже не дразни толкова много, не виждам дали е такъв проблем. Но за момента не смятам да го поправям това. Другото, което реално има бая работи да се правят по тази кола, които ще направим в следващите епизоди. Както виждате, ето тук дойдоха и малките решетки, които в следващото видео ще сложим. Друго, което трябва да се оправи е ето тук, когато натисна стопа, вижте как се показват две. Това е защото самия стоп не е бутнат до края, както ви обяснях в миналото видео, защото е много трудно. Трябва да направим това, трябва да направим лайсните оттатъка да станат черни както отзад. Трябва да сложим фолио тук, фолио на стоповете. За тази супер добра кола, която между другото наистина за годините си 2015 е направо уникална. Тук идва и момента, в който искам да ви кажа да оставите едно харесване, да се абонирате за канала, ако разбира се ви харесва съдържанието, което правя. И отдолу мога да ми оставите някакъв коментар, някакво предложение, което да направим следващото по колата. Надявам се да ви е харесало видеото и се виждаме в следващия влог, където трябва да сложим ето тези две бебчета долу на решетката. И ако остане време, ще направим и именно фолиото. Така че много скоро очаквайте ново видеа и peace! Между другото, колкото и да е странно, е това много ме кефи на тази кола. Цак, опа, как правят.